Аз имам по-голям, килограм и половина. Аз си държа да е голяма да върши работа. Добре, бе. Тази не съм жена. Добре, бе. Не се лаком, нали? Да. Къде беше то? Ето го. Горе беше първо. Е, тук. Това се връзва първо. Първо. Да се опълне право. То няма вятър да се гра, но... А той хърби. Ако го колче. За то смете. То там виадука си е... Бързано. Една секунда. 2 секунди. 3 секунди. Имате ли дюшетка да ни ве сплина отдолу? Ето го. Още едно ли? Там не го ли направим? Там го направим. Те са опълнат, не? А само малко колче. Бъчо. Бъчка. Само покривалото. То може това Имаме едно да опънем. Ама първо диагоналите тогава. Да. Това отиха другите колчета. Тук са. Това може също да се качи. Не колко колчета сме събрали, бе. Аз съм 1,75 м. Рейки не са от тази палатка, но... Най-задно. То няма да вали, ама нека да има. Чакай, много огъваш. Много ли? Напред? Тук напред? Трябва да бъде чак тук. Да. Колко? Първо задницата ще оправим. Не, тук е нещо, това да е първо. Това оранжевото трябва да... Така добре ли? Дали не е посукана? Малко осукана, бе. Ето. Горнище да осукано сигурно. Ето. Еле? Не, ме тя пак е отзад. Искам да пада долу. Това трябва да се откачи от към. Малко се осукаване. Имаме си видеограф. Ето осветление. Дигайте дрона и да снимам. Така, да го вързах, долу има ли? Той кривото колче, това не може да изправи. Нищо да това. Чай сложа направо. Няма да забавя. Това как някой умира да го снимаш. Тук обаче нем ще си го оправя, защото няма да го. Няма ли колчета? Рейката оригиналната няма, някакви две други има. Бъца. Бъчок. Бъчо. Как се струва? Кучето моя приятел. Да. Внимай, какво кръв ще спиш. Бъчка. Къде ходиш, куче? Лягай долу, лягай долу. Долу лягай. Лягай, хайде. Стани. Седни. Има краиска, значи е домашен. Значи е домашно, да. Някой вече го е забил, обаче... Не ги. Не се ли си?